Искам сега да ви въведа в един ритуал, който е много ценен. Това, което ще направим е съкровенно и ще ви изолирам тотално от света навънка. Задържаме на 4. Може да правите движения, които усещате вълшебни. Движенията изказват вашите чувства. Вдишаме дълбоко и на издишване казваме Хах! Разтриваме там, където е схванато. Обръщаме му внимание с любов. Плъзгаме пръстите. Нежно, бавно го правете, момичета. Това е много полезно за вегетативната нервна система. Викаме! Хайде! Раздвижете яйчника и матка! Движи, движи, движи! Кундалини активация е много важна, за да изчистим стари травми. Може да се появят картини от детските ви години. Освободи емоциите сега. Дай! Викай, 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 викай! Отпушете, момичета! Отпушете! Дай!